Това са хора, аз съм с Skunk Hero. Тук играем едно жалко мапче. Окей. И да. Искам да ви кажа, че по Коледа и по празниците няма да има клипове. Не защото... В смисъл... Няма да има възможност. Защото така... Ще ходя на село. What? Това как за снайпера? Аз му го дадох. Да. Това е само за това, искам да се извиня, че няма да има няма да има клипове по празниците. Абе, братле, ти... Колко време ще ме целиш този снайпер, бе? Бах ти. Пича. Какво сме цели? Като диго... Аре, братле! Между двамата. Всъщност... брат, този салто снайпера го убих, какво стана, Така никой не го целя. Така. Пустена тук пак. Остави го тъпя. О, как си чета кофа. Кой е за снайпер пак? Ето... Ще ме целиш ли? Тук просто така си обикалите и трябва да ги цепите, така, за фън. В принцип трябва да се научате да им целите главите, ама... Както виждате, аз също не мога. Пълно така отдалече, ама... Никакъв шанс, поне за мен. What? Само се чух тази глава. Не знам още какво да ви кажа. Просто днес няма да има клип, за който съжалявам. Макар че утре му остана по-рано. Утре каква дата е? 24-ти. Мога да стане малко по-рано. Защото днес ще се заминам. А там нямам интернет. Както може би половината от вас. Брат, нервиш ме. И затова най-вероятно ще стана към там 10 часа. 10 часа всъщност аз тръгвам, така че може да станем към 9:30-10. Вау! 10 часа тръгвам, ще стана към 8:30-9. И ще такова. И ще правя едно клипче. Пак така, 10 на 15 минути. Ще поцъкаме някой мъп. Чекай. Така искам да ги целя. Главата обаче. Като го вземеш това снайпер. Тъпя снайпер! И не знам още какво да кажа. Може би чувате компютър в момента. Тук виждате малко... Как си... What?
Сериозно ще може да си... Сериозно може да си играе с джойстик. То със снайпера почва да ме нерви много сериозно. Да, ще има линк в описанието, може би, за този мап, ако има до магазин да сложа. What? Как патроните минаваха точно до него? И добре. Може би това ще от клипа. Ще чекам да му бият още веднъж. И ще го спирам видеото. Не, добре, още веднъж, а то. И да. Просто нямаше как. Бях болен. Както знаете, бях ви казал. Братле. Така идвайте сега. Къде имаш някакъв бъг? Така. Не, махнат си бъга. Така. Брат. Назови ми си този мап. Нещо казано може да... Утре да изцикаме една лига. Тъй като мисля, че си опреха настройките. На... OBS-а. Вече мога да снимам. Аз пробвам сега да им тъпвам главите с калашника. Да, става го-долу. Окей, той изобщо не стана. И той е печела. Окей, последния кил беше долу як. Ами да. Това беше... Все пак... Надявам се клипа да ви е харесал. Беше малко тъпичко, просто това беше пак нещо като информативно клипче. И да, ще видим... Да, я знам, утре. Ай, чао.